Здравейте, казвам се Иванка Виденова, пенсионерка съм. Помагам в отглеждането на внуците, едно много приятно занимание за бабите. В свободното си време се срещам с приятелки, говорим се най-вече за внуците и за много други неща. Обичам също да се занимавам в отглеждането цветя и обичам много цветята. Не съм си снимала в реклами, но ми е интересно как е. Затова ще ми бъде много приятно да работя. Това е. Благодаря ви много. До скоро!